Ехо! В момента предаваме на живо от Кемп Уаланаква, някъде в Мускока, Онтарио. Аз съм водещият Крис Маклейн. Започва първия сезон на най-горещото ново реалити по телевизията. На живо! Какво се случва? 22 души, които не се познават, прекарват 8 седмици тук, в този прогнил летен лагер. Ще се състезават в изпитания един срещу друг, а после ще получат присъдата за себе си от своите съотборници. На всеки 3 дни един отбор или ще спечели награда, или ще трябва някой от членовете му да мине по кея на срама. Да се качи в лодката на загубеняка, ха-ха, и за него остров пълна драма е спомен. Съдбата им ще се решава тук, на драматичните церемонии край лагерния огън, където всяка седмица един лагеруващ няма да получи бомбонче. Накрая, само един ще остане в лагера и ще бъде награден с ефтина таблоидна слава и богатство, което само след седмица вероятно ще се изпари. За да оцелеят, ще трябва да се преборят с черни мухи, мечки гризли, отвратителна храна... Здрасти, мамо! ...и един с друг. Всеки миг ще бъде уловен на една от стотиците камери, поставени навсякъде в лагера. Кой ще се срине под напрежението? Разберете тук. И сега по... Остров пълна драма! Хей, мамо, тате, здрав съм аз и притеснявам се за вас. Но вече мисля си, че знам кога ще дойде моя ден голям. Искам звезда да стана и до звездите ще блестя. Победата при мен е да. На всичко съм готов за живота нов и ще мечтая. Искам звезда да стана. Ето ни отново в остров пълна драма. Сега, време е да посрещнем първите 11 участници. Казахме им, че ще отседнат в 5-звезден курорт и за това, ако ви изглеждат малко объркани, ще е по тази причина. Бет, как си? Това е толкова супер готино! Еха! По-висок си на телевизора! Благодаря. Диджей! Йо, Крис Маклейн, какво ново? Хей, сигурен ли си, че това е мястото? С горещата вана? Йо, приятел, точно това е лагер Уаланаква. Май изглеждаше по-различно в началото. Здрасти, Гуен. Ще живеем в тази барака. О, бараката е само за вас. Аз съм там в луксозна каравана. Красота! Не съм подписвала такова нещо. Напротив, виж. Хубавото на адвокатите е, че винаги правят много копия. Аз няма да остана. Браво! Надявам се, че можеш да плуваш, защото превозът ти си замина. Гадно. О, Крис Маклейн! Как е, мен? За мен е чест, мен! Джефстър! Добре дошъл на острова, мен! Благодарско, мен! Ако кажат мен още веднъж, ще повърна. Хей всички! Това е Линдзи! Много си я бива. Здрасти! Добре, сякаш те познавам. Аз съм Крис Маклейн. Водещ това шоу. О, ето откъде те знам. Да. Хедър! Здрасти! Май ние сме новите ти приятели за 2 месеца!
Дънкън, как е? Не обичам изненади. Да, надзорникът ти ме предупреди за това. Каза и, че ще те върне в Пандиза, ако решиш да се чупиш от тук. Добре, де. Ще се видим край огъня, красавице. Да, разкарай се веднага. Ще се обадя на нашите. Не може да ме задържите. Дами и господа, Тайлър! Обувките ми! Супер пристигане, човече! Добре дошъл в лагеря, Харолд. Какво ли гледа? Значи шоуто е в гаден летен лагер, а не на голяма сцена? Точно така. Да! Толкова по-добре за уменията ми. Състезател номер 9 е Трент. Хей, Пич, приятно ми е! Гледахте на леденото шоу. Беше супер! Благодаря. Знам, че бях много добър в това шоу. И аз го гледах. Един изпусна партньорката си на глава и получиха имунитет. Така ли? Дано и аз падна на глава. Аз също. О, това ли е? Добре тогава. Хей, как сте? Добре. Ето, че и нашата сърфистка Бриджит вече дойде. Много хитро. Това не е Малибу, скъпа. Мислех, че ще сме на плажа. На плажа сме. Супер. Така, ставаме... Ох, да му се не види. Боли. Здравейте. Хей! Аз съм Джеф. Как е? Хей! Що не внимаваш повече? Хей, аз съм Беб. Здрасти. Добре, запознахме се с сърфистката. Хайде да продължим. Някой не си е изпил двойното капучино макиято сутринта. Изчезвай. Нашият ох. Следващия тук е Ноа. Получи ли бележката за смъртоносните ми алергии? Сигурно е дошла. Добре, тук ли ще живеем? Не, тук живее майка ти. И си правим парти. Чудесно. Готин пирсинг, направен от теб? Да, да те бодна? По-добре не. Ще ми върнеш ли устната? Благодаря. Моста! Лешона е тука! Хей, скъпи, как си? Как е хавата? Откажете се и си спестете проблемите. Дошла съм за победа! Как е, брато? Дай целувка, скъпи! Не съм виждал момиче като теб на живо. Като мен ли? Много викаш. И си едра. Какво ми приказваш? О, не така! Още нищо не си видял. Ще ти покажа, скъпи! О, да, искаш ли? Ако можеш! Хей, отборът! Успокойте се. Дами, Сейди, Кейти, добре дошли в новия ви дом за 2 месеца. О, божечко, Сейди, виж! Страхотно е! Еха! Винаги съм искала на лагер! Езекиел, добре ли сме? Майчи, видях кос. Сега, виж, приятел, знам, че не излизаш много. Цял живот си бил у дома. Отгледан от шантави, прерийни хора, не говори много и гледай да не отпаднеш твърде рано. Давай! Да, сър. Това е... Вау! Коуди! Или Коудстър! Или Коудмайстър! Супер е тук, приятел! Виждам, че дамите са пристигнали! Добре! Хич не се мори!
Ева, здрасти! Радвам се, че успя. Ох! Какво си взела? Гирички? Да. Изцяло е твоя. Крис! Какво ста, готин? Това е страхотно! Оуен! Насам! Страхотно е, че съм при вас! Да! Леле, това е просто... Страхотно. Да! Страхотно! Ние в един отбор ли ще сме? О, силно се надявам. Приключили? Извинявай, но има някакъв заряд! Супер! И ето я, Къртни! Благодаря. Хей, и вие сте участници, нали? Приятно ми е да се запознаем. Как върви? Аз съм Оуен! Приятно ми е. Оу, вау! Това е Джастин. Добре дошъл в остров пълна драма. Благодаря, Крис. Чудесно е. За това шоу те избрахме единствено по външния вид. Нищо работа. Готин модел! Благодаря ти. Изглеждат като износени. Купи ги така, нали? Не, само ги нося отдавна. О! Супер! Глупости! Ето идва и... Изи! Здрасти, Крис! Здрасти! Здрасти! Каква греда! Хей, може да е сериозно ранена. Беше толкова... Яко! Ударих си бредичката. Летен лагер ли? Страхотно е! Има ли папиемаше? Ще обядваме ли? Това е добре казано! Всичко по реда си. Групова снимка за промо. Всички отидете на Кея. Така. 1, 2, 3. Опа! Забравих предпазителя. Добре, задръж тази поза. 1, 2. О! Много зле. Картата е пълна. Чакайте. Хайде де, ще заприличам на сталактит. Стана. Добре. Всички кажете Уауанакуа! Добре, приятели, изсушете се и ще се срещнем край лагерния огън в 10. Това е Кемп Уауанакуа, думът ви за следващите 2 месеца. Хората около вас ще са ваши спътници, ваши конкуренти и може би дори ваши приятели. Схващате ли? Този, който успее да остане в остров пълна драма най-дълго без да го изгонят, ще спечели $100,000! Извинете, а как са разпределени спалните места? Защото ще поискам да спя отдолу. Не сме заедно, нали? Не. Момичетата са от едната страна, а от другата ще спят момчетата. Извинявай, Кайл. Може ли гледка към езерото, защото съм най-красива? Да, разбирам, но тук нещата не стават така. И... съм Крис. Ако не съм със Сейди, то ще умра. Аз със сигурност ще се изрина. Ужасно! Това не е истина. О, хайде де! Ще е забава! Като на голям купон! Поне не ти се налага да спиш до него. Хайде сега! Ще ви разделим на 2 отбора и ако си чуете името, застанете вляво. Гуен, Трент, Хедър, Колди, Линдзи, Бет, Кейти, Оуен, Лешона, Джастин и Ноа. От сега нататък вие официално ще сте... крещящият гофър! Аз съм гофър! Вау!
Какво? Ами Сейди? Останалите насам. Джеф, Бриджит, Диджей, Тайлър, Сейди, Изи, Къртни, Езекил, Дънкън, Ева и Харолд. Хайде, хайде! Но Кейти е гофър! Трябва да съм гофър! Сейди, нали? Хайде, всичко ще е наред. Не е честно! Какво ще правя без теб, Кейти? Обичам те много! Вие, приятели, официално ще сте... Страхотният костур! Много яко! Направо... красота! Хайде, лагерници! С отбора си ще сте пред камерите на всички обществени места при това състезание. Ще можете и да споделяте най-съкровените си мисли на запис с видеодневниците колкото пъти искате. Нека всички зрители узнаят какво всъщност мислите. Или просто споделете, за да ви олекне. Добре. За сега е гадно. Не разбирам, къде е операторът? Здравейте всички! Вижте това! Искам нещо много важно да ви кажа. Така, има ли въпроси? Супер! Да идем при хижите. Гофари, вие сте вдясно, а костурите вляво. Двоетажни легла? Това не е ли като в летен лагер? Това е идеята, умнице. Лъкни, готик, момиче. Толкова си умна. Усещам го. Не трябва ли да си при момчетата? Ау! Къде са контактите? Трябва да включа машата. Има няколко в комуналните бани от другата страна. Комунални бани ли? Но аз не съм католичка. Не католически, а комунални. Това са общи бани. Гени. Стига де! Радвам се, че в нашата хижа сме само момчета. Нали ме разбирате? Тоест не исках да кажа това. Аз обичам мацки. Но не искам да спя с тях. Извинявай, Крис. Има ли някакви даскали, които да ни се пречкат в тази игра? Няма да ви се пречка никой. Всички сте на 16 години. Ако не ме лъже паметта, то ако не броим мен, няма наставници. Разполагате с половин час, за да се съберете за началото. Започва от сега. Еха! Бялото момиче си го бива. Какво е това? Убий го! Убий го! Това ми е леглото. Добър метод да убиеш хлебарка. Страхотно! Ако видиш още някоя хлебарка, викни, защото аз... Да знаеш, и аз го мога. Все си падат по такива. Слушайте! Сервирам 3 пъти дневно и ще ядете 3 пъти на ден! Подноса с храна! Марш отук! И си сядате! Сега! Извинете, ще има ли от всички хранителни групи? Да, защото много ми пада кръвната захар, без достатъчно сладко. Сядай си веднага! Яко гърло! Какво каза? Я мила насам, май не те чух! Аз всъщност не беше никак важно. Бях сигурен. Ти, мършевият, дай чинията. Ей, как е? Ау, надути сме, така ли? Хей! Извинете, диетологът ми казва да не ям бяла захар, бяло брашно или мляко.
Не мисля, че ще е проблем. Супер! Добре, мразя да съм предсказуема и да се оплаквам, но моето май помръдна. Аха, добре де. Добре дошли в главната зала. Хей, мой човек! Да поръчаме пица? Ей, споко, Джи! Помията е супер! Нали, приятели? Първото ви предизвикателство започва след час. Какво мислиш, че ще е то? Едва първото е. Лесна работа. Ще им се... В следващия епизод на Остров пълна драма. Първата ви задача е да скочите от тази 300-метрова скала в езерото. Гледам го там на скалата и си мисля, нулев шанс да успее. Мислих си, че ако той скочи, това е краят. Сега ще умра. Просто със сигурност ще умра. Обработка студио 1+1. Преводач Гергана Стойчева Нуша. Режисьор Вани Иванова. Тон режисьор Нетко Гигов.